Започваме от начало. Прекъснахме 5 часа и половина лайф. What the hell are you talking about? Who are you talking to? Защото не спирате ми се качвате на главата. Всеки прави каквото си иска. Всеки се джойнва както си иска. И накрая за мен остава мекия. И ми, какво стана? Хайджаквате ми партито. Нали, не обвинявам никой. Но хайджаква се партито. Не може да се играе. В един момент трябва да се вземат някакви мерки. Мисъл, просто малко се изнервя ми, за да не викам на лайфа. Но... Ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Благодаря, благодаря Дочев за гифта. Крайно съм благодарен за гифта. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Добре, накараме да се усмихна. Съгласих се. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Това те направо ще ми направиш деня. Усещам. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Къде се стрелят тия? Не знам. Дочев, ти си топа. Мерси за гифтовете. Надявам се всички да те последват. Заслужаваш го. Всеки, който гледа лайфа, да последва Дочев, мисля, че се казва, ако не бъркам. При четенето. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. А, тук имаше един донор. Сори, лате. Не исках да ти нацепвам каската, ама... Ааа, нямам патрони! Спешно ми трябва оръжие или кола. Ай, без това имам на мотор да минавам 1000 км. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за... Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за... Евала, бебате, евала, евала, евала. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за... Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб.
О, Дочев, Дочев. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Много си, много си бърз. Вата, аз защо се върнах тука? Защо се връщам тука? Отивам да скачам от тоня хълм. Между другото, това, което ми се случи в момента, не говорим за гифтовете, а това, че съм без патрони, е много гадно. Айде да направим най-големия airtime на света. Е, не е най-големия. Я, какво има в този гифт? Ева, Ладо, шеф. Ти си шефа. Те изчакам, няма проблем. Дочев в... Ей, сега като умра, в следващото парти влизаш. Искаш, не искаш, влизаш. Съгласен ли си? Тия бандажи не ми трябват. Къде си оставих мотора, бе? О, ти да видиш, батко. Гледай какво има. Шилдче за мен има. За мен има шилдче. Тактикъл шилд. В какво се блъснах, бе? Тук са измрели много хора. Което до някаква степен е добре. Чувам как някой се разхожда. Аре, слегай да спиш. Това, че нямам добър ейм, е друг въпрос. Ама опитвам се, опитвам се. Опитвам се. Стори ми се, че някой се опита да ни снайпне. Ние между другото минахме ли си... то беше в другото. Сега влизам аз, ще си пратя един ученик. Ника ми е крънчик пъм. Окей, окей. Преди малко спрях лайфа. Защо преди малко спрях лайфа? Защото се ядосах, защото лобито беше препълнено, опитвахме се да цъкаме нещо, никой не обръщаше внимание на това и аз просто спрях играта и лайфа. За общото благо на народа. Затова го спрях. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Пълниш ни екрана с подаръци, ето и за теб. Къде се скри то, бе? Аха. Айде още елиминирани. Колко 30 човека остават? Тонката има ли всичко необходимо за себе си? На пръв поглед да.
Само една гега му трябва да бяга от зоната. И една още... Още една друга гега също ми трябва, защото на тази скоро ще свърши горилото. Ей! Катастроф, катастроф! Е? Здрасти пак. Спри се. Пълниш ни екрана с подаръци. Защо не играеш скоро в чат? И фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби. Пълниш ни екрана с подаръци. Ето и за те. Пълниш ни екрана с подаръци. Ето и за те. Пълниш ни екрана с подаръци. Ето и за тебе. Ева Ларка ви бичим. Заслужавате я. И фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се. А, тук нямам какво да правя. Аз не почнах ли от тук? Почнах от тук, да. Да релоуднем клипа и си намери. Да, искам да играем, обаче. Искам да има правила. Искам да има малко уважение в цялата история. Мисъл, да, аз казвайки ви, че искам да играя с вас, аз проявявам някакво уважение. Искам, нали, да играя с вас, но да е на ротационен принцип. Примерно, две игри цъкам с трима човека. Следващите три цъкам с други трима, разбирате ли? Ела тука пиленцата с газим. Къде е другото пиленце? Ела тук, ела тук, ела. Фак! Защо си слезнах от гегата? Нищо, 15-то място е супер. О, тук има едно пиленце за батко. Хе-хей! А, и полшънк. Яко. Хвърлям една полшънка, защото не ми трябва и ви я марквам някой, ако я иска. Така, сега е време да си намеря малко оръжие. Че за момента само патрони събирам. Айде бе! Къде са оръжията? Ето едно хубаво оръжие. Не е много хубаво, ама ще свърши работа. Не ми дава да излеза. Смисъл? Кво ще рече това, че не ти дава да излезнеш? Ти дава да излезнеш от партито ли? А, не ти дава да се джойнеш? Взимай, взимай. Ето тук някой, ако иска бандажи. Случайно. А, имам меткит, спокойно, взимай го. Твой си е. На няколко му затрябва меткит, аз не съм си ползвал моя, казвайте, мятам го. А, искате да фанем боса ли? Добре, хитнахме някакви... Взехте ли картата от боса? Абе, го тука сейфа, бе. Някой има ли картата? Браво! Friend request, escape hold. Окей, приемем още някой. Гледал ли си аниме? Май... Да,
зависи за какво става въпрос. Давай, давай, взимай от съндъка какво ти трябва. Тук има ли някакво готино оръжие? А, това е просто workbench-а. Какво са това? Това са помпи. Помпа на мене не ми трябва. Елата тримата тук. Е, толкова имах само. Не, не ми трябва полшънка. Вземи си я. Така. Наруто гледал ли си? На мен ми е любимо. А, да. Наруто съм гледал. Не бих казал, че ми е любимото. Той се появи в така доста късен етап от развитието ми. Де да знам, така ми се струва. Не помня вече. Отдавна се появи. Ребутваме някой ли? Добре, това не знаех, че някой от нас умрял. Сори. Айде, Кривия, идвай! О, за 39 минути 10 фолуера. Юко Кривия. Отиваме да го събираме. Какво да го правя? А той иска малко да... А той се е качил на влак! А! Е, това беше много грубо. Найс. Найс, евала. Качвайте си и карайте. Хайде, Аксурд. Скачай вътре. А тука някакъв рандъм. Всяка легенда е играла Майнкрафт. Значи аз какво трябва съм легенда ли? А, само за честа слезнахте. Окей, няма проблем. Аз не съм легенда, бе. Аз съм направо динозавър. Ако не се лъжа, с Телтрита сме точно с една година разлика. Мисля, че той беше една година по-голям от мене. Ама, нали, сега, той па да не каже, че му издавам Age-а, нещо да не ми се разсърди човека. Платих си интернета. Браво! Интернетът е хубаво нещо. Какво видяхте, та слезнахте, бе? И гегата потъна. Добре, асистнах ви. Къде ни е следващата локация с... Там ли има човек? Малко се съмнявам. Как си мина деня? Утре съм на работа. Пак съм си вкъщи, ама съм на работа. Добре, айде да отиваме там. Къде е марквата, къде отиваме?
Тук има гега. William GG 12 left. Окей. Вземайте ге. Да, всъщност така става. Скачат на покривът. Охо! Как ме боли всичко. Пренастройка на микрофона. Надявам се да се чува. Кво стана, бе? Той избяга ли? Няма да избягаш, бе. Съжалявам, TikTok, за това, което казах. Някъде там в далечината има хора, които се стрелят. Само да ви кажа. Фак, защо? Защо всеки път трябва да скочи от някъде не оцелвам момента? О, тук се стрелят яко. О, тук се стрелят яко. Еге, е там горе. Е там горе. Знам да имам лимит за гифтове. Освен ако TikTok няма някакъв лимит. Това е друг въпрос. Къде се опитаха да ме застрелят? Някъде ме стрелят. Някой да се ориентира откъде е това някъде. Айде, един от влака припадна. Вземи, бате. На кой стреля, бе? Кой си ти да стреляш по мене? Обаче ние другите двама малко ги зарязахме. Бате, тук тия ще ме изнесат. Ама ти там ли остана, бе? Абе, момче. Да, аз мислех, че останах сам тук. Идвам, идвам да помагам. Дръж се. Си жива легенда. Си жива легенда. Бате, колко човека пръснахме. Поушънка някъде има ли? А, да. Ей. Пием една бърза поушънка. Ти ли издаваш тия шумове? Аха. Не, бе. Това исках да взема.
Окей, я хапнем един медкит. Да ни е мир на главата. Къде се стрелят ейвате? Там са нашите хора, бе. Смъкнахте ли? Аз ще играя ли с теб? Ей, вате ми, да. Ти не си ли в лобито? Съкън. Дочев. Къв ти беше... Къв ти беше ника в Fortnite? Абе, някой взел ли е картата на Кривия? Окей, следващата игра някой лива, за да може Дочев да влезне. Момчето заслужава, в смисъл заслужило си го е. И то сериозно. А хоме на Лут Айланда. Там 100% има някакви зли гадове за убиване. Ама ако искате от две различни или от три различни страни да им влезнем. Да им влезнем от три страни. Няма ли да се качваме горе? Аз отивам. Ако умра, вземете ми картата. Аз имам микрофон. А, добре, какво беше? Дискорд имаш ли? Някой не идва в гръб да знаеш. Някой не идва в гръб. И сега след малко ще дойде. А, между другото трябва да таковаме. Къде беше трамплина? Скачай на трамплина и идва зона. Там някъде се стрелят. Във вашата посока. О, бате, видях ги. Ей, ти фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се. Браво, момчета. Направо сте топа на купона. Къде са следващите, които се стрелят? Някой успя ли да ни избяга? Цети меси, join the party. Бате, бегай, снайперисти! Крий се! Нямам снайпер. Нацелиха ме. Добре, сега ще ме принудат да ви са тук. Слизи по-надолу, ще дойда да те дигна. Стой мирен. Искаш и метки, ти имам два. Или ти си имаш? А, ти си имаш, окей.
Така, сега как е Дени Райков, къде си? Бате, как мога сега да нямам снайпер? Ох, уцелих го! Фак! Кай честно! Ело, тук няма да видят. Колко сме? 7 човека. Двама от нас са живи. О, набихме се на много гадно място. Давай да заобикаляме. Давай да заобикаляме, защото ай сега ще ни притисне зоната. Той и тях ще ги притисне. Те са снайпери, отблизо няма да стрелят. Убили някой? Айде, пиленце, дай си полшенките. Взимам ти коронката. Това си е моята коронка. Защото аз те тейкдаунах. давай да се крием, защото тия идват след нас с снайперите. Е, там в оная къща мисля, че също ще е зона. Бате, как така ме унищожиха, поне направих кил. Бягай, спасявай се, спасявай се! Добре бе, добре бе, добре бе. Второ място е добре. Можеше да хванем първо, къде ме бяха смъкнали. Ама! Добре, може ли все пак ще въведеме някакви правила в цялата история? Защото виждам, че почвате да се сърдите, че един е играл, друг не е играл. Петнайсет хиляди човек. А, сори, чакай, стой мирно. Не те видях. Казвате кой откъде ни хитва. Обаче нямам аптечка. А, е, тук има аптечка. Аз ще ходам, взема картата на Кранчи Пъм. Така да е, ще ходам го ревайвам. А ти, Ковачев, той поне има някакви хора в лайф, които го подкрепят и ти какво имаш абсолютно нищо. Хора, моля ви се, не се карайте. Не се карайте. Не искам да се карате. Ако се карате, няма да се разберем. Със сигурност си имате някакви причини да се карате, но... Да бе, съгласен съм. Хейта е гадно нещо, хейтъри винаги има, просто не им се обръща внимание и това е положението. Тук има медкит някой ако иска. А, Крънчи! Трябва ли ти медкит? Така. Къде се стреля? Никъде не се стреля. Това не ми харесва.
О, само че тя зоната е там. Окей, окей. О, трябва да ви я питам него. Всеки има тук там някакви. Демончето е тя му е. Ще ходи си лягай и пий млеце. Добре бе, що трябва да се хейтиме така? Аз това не мога да разбера. Няма никакъв смисъл от тоя хейт. Аз защо подозирам, че някой се е каширал тук в тоя подарък? Никой не се е каширал. Добре. Оп, там отдолу някой стреля. Взимай патрони, ако ти трябва. И фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се. Май се разминах с някой. Така ли ми се стори? Follow the life creator. Евала, мерси за фоллоуа. Двай шест човека сме, скъсахме се да тичаме. Таз работа не е едно добре. Вики ту де про. После ще играя с тях. Окей. Само да ви предупредя, правим една последна игра. Абсолютно наистина последна игра. Защото съм от 9 часа тук сутринта. Глупости. От 9:20 съм на линия. Станал съм 2-3 пъти, което не е много окей. За моето здравословно състояние. Иначе за вас си е супер. Взимай патрони, ако ти трябват. Взимай. А, зоната е натам. Аз чакам от 11 нещо да си платя нета и да цъкаме. Да, обещал съм, ще цъкаш. Щом съм обещал, ще цъкаш. Просто... Добре, след тази игра киквам двама, никой да не ми се сърди, моля ви се. Не, и кокошката да е. Крънчи, опасен си. Ох. Как успя да хванеш тази кокошка, бе? Или то това е петел? Къде се стреля? Станахме 21 човека. Ти фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се! О, 19 последователя, час и половина. А, чакам ти нещо, бла-бла-бла, нали после ще игра, ти има обещал, да, обещал съм, да, окей. Ти фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се! Абе, аз моля ти застрелям кокошката. А, верно, сори, извиняй. Щях ти убия кокошката. Вземай си го, твое си е. Добре, аз ще го взема.
Така, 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 така. Къде има хора? Какво значи няма друга? Не! А, добре, стана. Чайте, че нещо го закъсах. Нещо го закъсах с колената. А, какво ти бъгна? Лайфа ли? Бате, колко демидж са ни набили на гегата. Спаунваме на Лут Айланда с гегата ли? Дайте просто се качиме на Лут Айланда и това е. А, то всъщност Лут Айланда не ни е в зоната. Тъпо. Някой има ли? Няма никой. Идвам! Аз след лайфа няма да играя. Мисля, днеска цъкам от 9:20 сутринта. Дай, птич! Чакай, стой, ей ти едно пиле. Ей ти едно пиле, вземи бутчето. Вземи го да имаш хил. Добре, нагласихме те. Така, някъде срещу нас има някакви хора. Аз все пак ще взема една карта. Бате, то не ни ли от мобито, бе? Шит. Това не го очаквах. Бате, пази се! Добре. Всички, между другото, искам да последват дочевия, нашия топ гифтър днес на лайфа. Там, че сигурно си наби един сабскрипшън в Рози. Ей, ти фоллоу е добре, но по-добре сабскрайби се! Мене е ясно. Дочев да последвате, Дочев. Е, струва пари. Всичко винаги струва пари. Безплатен обяд няма. Това е истина. На това съм се научил. Има и една много...
така, друга крилата фраза. Приятели се приятели, но сиренето е с пари. А, не. Това е оръжие, не ми трябва. Ай, ще го запазя. Мога па да стана снайперист в тая игра. А, налутихте ли се? Че наистина имаме 20 минути да умрем. Имаме 20 минути да си изложим като кифладжи, момчета. Давайте. Верно ли е, Дочев? Къде се самоуби? Идвам! Идвам да те отубия! Аре, лека нощ, приятна вечер. А така, шамари по дупето. Вате, къде е другия? Фак! Фак, хитнаха ме. Пичове, изложихме се. Даве, даве, знам, аз това казвам, че си топ гифтъра днес. Айде, изложихме се като кифладжи.